Системните констелации са метод основно групов. Могат да се изследват различни казуси, теми, проблеми, свързани с партньорски връзки, интимност, любов, здравословни симптоми и болести, без това, разбира се, да изключва конвенционалната медицина и другите пътища за лечение. Взаимоотношенията в настоящото семейство, родители, деца, всякакви трудности, свързани с възпитанието. Могат да се изследват репродуктивни проблеми, зависимости и пристрастявания. В зависимост от това дали са лични или трансгенерационни се ползват травмоконстелациите или системните семейни констелации. Трудности от личен характер, страхове, тревожности, блокажи, паник-атаки и също така са добър инструмент за подпомагане и изследване на професионалните взаимоотношения. Могат да се изследват също казуси в професионалната сфера, кариера, бизнес, финансово благополучие и на трето място могат да се изследват творчески казуси, могат да бъдат един инструмент за развитие на потенциала, на призванието и на творчеството.